Здравей, Веги Прото! Днес искам да благодаря на вас за много работи. В YouTube не съм толкова известен. Благодаря, че оценявате това, което правя. Имам 316 показвания общо на клиповете, 6 абонати, а във Facebook страницата 47 харесвания. Мерси! Благодаря ви на всички за тези 47 харесвания. Мерси! В описанието на този клип ще има линк към Facebook страницата ви и ще направя един giveaway на играта. Момент да си пусна Steam. Ага. Ще направя giveaway на играта Speedrunners! Не, шегува се. Още не съм си избрал на коя игра. Ще направя giveaway. Самука! Не си го и помисля. Сигурно в момента Ана гледа този клип и сигурно да се хили. Здрасти, хиляч! Да. Да изберем игра. Но ще бъда... Giveaway ще бъде до Нова година. На 1 януари ще тегля победителя. Харесайте клипа. Харесайте клипа. Коментирайте някакъв коментар. Какъвто и да е. Не искам да е някаква много голяма игра, много скъпа. Защото все пак това е първи giveaway. Не. Я?
Аха. Забравих, че трябваше да си избера първо коя игра да правя giveaway. Не, тъпо. Тази... Мисля да си купа Call of Duty и да снимам. И няма да правя giveaway! Не, си го си хвара. Айде. Fuck you. Тази игра ми изглежда доста гадничка. Добре, избрах си игра. Тази. Добре, само трябва да напишете в клипа. Само трябва да напишете в клипа. Само трябва да напишете да харесвате клипа. Ще го има и във Facebook и тук ще го има. И победителя ще спечели играта. Имате време до нова година на 1 януари. Тегля победителя. Не знам в колко часа. И така. Пишете само един коментар. Ако пишете два, няма да се зачете. Задължително трябва да сте се абонирали за мен и да сте харесали клипа. Facebook страницата в описанието. И пак ви благодаря за всичко това, за всичко. Аз бях Тройбеги Прото. Харесайте, ако искате да сте победител за играта Cargo 3. Добре, до скоро!